Здравейте хора, аз съм Геймър Джедай и днес ще снимаме Майнкрафт видео. Та нека да започваме. На добро място ни е спално, има овце, може би ще оцелеем през нощта. Между другото, ако харесвате канала, се абонирайте с камбанката и ставете лайк. Да събираме дърво сега. И така. Пишете в коментарите каква къща да си построя, какво изобщо да построя, дали да викна някой друг в следващия епизод, който да оцелява с мен. 6 дърва май ще ми липса. Ой, има планинска коза. Не за пръв път виждам планинска коза в Майнкрафт. Вижте колко... О, не, защо за това? Не! Не обичам да затъвам в Майнкрафт. Само искам да убия овцете, за да съм сигурен, че ако намеря някаква боя, ще мога да боядисам 3 различни цветове вълна, или ако намеря 3 еднакви и да си направя легло, че предпочитам да спя. 3 червено, добре. Ще си направя легло. Червено легло. Бяла вълна и още един цвят. Как мислите, хора? Добре, тук правим си сега планкове, крафтинг тейбъл и кръчки. Правим си нормалната дървена кирка и отиваме да съберем малко камък. Ще бъде лесно. Ей, крипърче. На Keep Inventory съм между другото. Не, стига. Сега ако дойде крипъра ще бъде много странно. По-скоро лошо. Къде да събера камък? Отапа ще... крипърче. Къде си бе? Взимам камък. 24 може би. Ще боядисам 2 цента вълна, за да имаме